Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добра вечер. Благодаря, че сме заедно и днес в петък. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Движение България на гражданите. Част от Изправи се България поиска оставката на социалната министърка Деница Сачева по повод драстичното забавяне на обезщетенията по програмата Запазиме за затворените от държавата бизнеси. Тя твърди, Сачева, че това се дължало на голямо количество преводи и на сгрешени от хората номера на банковите сметки. Но други не грешат номерата на банковите си сметки. Според разследващия сайт Bird.bg, корона субсидии в държавните и в общински фирми се раздават за бонуси и за увеличаване на заплати. Например, държавните мини Марица Исток са получили до ноември миналата година 47,8 милиона лева и си вдигат бонусите. Тези корона субсидии уж бяха пари за оцеляване на дребния бизнес в кризата, отбелязват от Bird.bg. Впрочем, ще ви прочета и това, което разпространиха преди малко от Сдружението на заведенията в България. На този фон е странно защо БСП, според социологическите данни, не може да се възползва от серията провали на ГЕРБ. Има серия от неотговорени въпроси за връзки на ръководството на социалистите с ГЕРБ и ДПС, особено след разкритията за симбиозата ГЕРБ-ДПС. Защо БСП се превърна в удобна опозиция на тази власт, господин Янков? Вие бяхте опозиция на Корнелия Нинова, сега сте с отцепниците от парламентарната група, основатели на вашата партия, която се казва Българска прогресивна линия. Ако трябва да кажете защо, БСП и беше ли всъщност удобна опозиция? Ели? БСП продължава да е удобна опозиция, която Бойко Борисов припознава, защото по този начин е безалтернативен. Липсата на леви политики и на загубване на образа на сериозна политическа партия, опонент на ГЕРБ, е и причината, поради която ГЕРБ остава с усещането в български граждани като безалтернативен. Това е причината, една от причините, поради която и ние сформирахме нов политически проект в левия спектър, който да запълни този вакуум и по-честно ли, на хората. По-честно ли ще говорите? Разбира се, ще говоря от името на моите съмишленици, с които сме заедно в политически проект, но няма да имаме ограниченията на ръководството на Корнелия Нинова, каквото сме имали преди. Мой гост е Красимир Янков, независим депутат, казах ви, основател на Българската прогресивна линия. Ще говорим с него и за това какви са досегашните основни пробиви в честността на гласуването в България. Освен това ще говорим и за ваксините, не само в България и по света, защото вие зададохте днес въпрос на здравния министър. Републиканци за България на Цветан Цветанов поставиха 7 въпроса на външната министърка Захариева по повод гостуването на сръбския външен министър, защото зад скандала с кичозната картина с Борисов и Вучич, на фона на тази карикатура на Чавдар Николов по темата, ще цитирам важните въпроси, като това дали въпросите към Захариева, дали е обсъждана Северна Македония, Косово, руското и китайското оръжие и присъствието му, включително и до българската граница, както и дали Белград ще направи реципрочен жест като платение от българите руски-турски поток 2, от който Сърбия получава по-евтин природен газ от България. Затова, впрочем, ще говорим и с Владимир Владимиров в понеделник. Впрочем, като става въпрос за енергетика, само дни след като последва поредната промяна в позицията на Бойко Борисов по повод на двата стари руски реактора, защото се оказва, че няма международни кандидати за строеж на Белене. Днес имаше аварийно спиране на единия от действащите реактори в Козлодуй. За радост не е имало никакъв проблем в атомната част, но е проблем защо за това беше научено от обществеността, не от тези, които са задължени да съобщават за това и получават пари, а новината изтече от депутат от ДПС, член на енергийната комисия в парламента. Като говорим за COVID-19, Франция ще направи задължително за всички влизащи в страната това, което Гърция отдавна иска от българите – PCR, отрицателни задължителни тестове. Много е важно да кажем, че вече в Гърция четвърти ден протича масова вакцинация.
Париж обеща до 7 месеца, т.е. до края на август, всеки желаещ във Франция да бъде имунизиран. В България, за разлика от Гърция, масовата вакцинация е обещавана от властта в най-добрия случай да започне в края на април. Но подробности ще говорим след малко с Красимир Янков. Но ако има държава, която може да бъде давана за пример как се справя с COVID-кризата, това е Израел, властта там не се притесни да въведе още през септември пълен локдаун. Но след като в едно общество, което рядко е единно, успя да проведе блестящо кампанията по вакциниране на населението. Това, видяхте, включваше от публичното имунизиране на министър-председателя Нетаняху през включването на израелската армия в логистиката до това, разбира се, в това са ненадминати евреите, преговори по доставката на необходимите дози на интересна цена. За всичко това ще говоря пряко от Ашдод с доктор Йосиф Бакиш. Добър вечер, господин Бакиш, и благодаря, че сте с нас. А иначе, независимият надзорен съвет на Фейсбук обсъжда изгонването от социалната мрежа на Тръмп, така както направиха Twitter, YouTube, Amazon. Вече е почти невъзможно да не сте го забелязали покрай горещите теми. Епидемията от COVID-19, вакцинирането, отстраняването на Тръмп от властта, сексуалните предпочитания, промените в климата. Обсъждането на всички тези теми в интернет пространството, най-вече в социалните мрежи, отвори кутията на Пандора. Оттам излязоха сякаш всички възможни обществени и лични демони. Какво да изброявам? Конспиративните теории, откровенната глупост, омразата, комплексираността, изобщо всичко. Все едни прекрасни човешки и обществени качества, господин Иванов. Точно така. Прекрасни. Въпреки, че фалшивите новини и дезинформацията с нас от времето на Римската империя, в момента виждаме един невиждан до момента бум, който тепърва ще се увеличава с развитието на новите технологии, и това в момента дори доведе до истерия в Силиконовата долина, как те могат да спрат разпространението на фалшивите новини и дезинформацията, така че да не се пише на тяхната сметка. Но с това ще говорим по-късно. И големият въпрос е омразата, защото такива потоци от омраза се изливат, че въпросът е могат ли да бъде спряна вече. Езика на омразата е само един от проблемите. По-големият проблем е всъщност липсата на регулация, или по-скоро неясната регулация, с която може да бъде спряна и дезинформацията, или езика на омразата и всичко останало. Това е проблема. Мой гост е Спас Иванов. Две думи за времето сега. Стани защитник на честните и свободни избори. Национална кампания Ти броиш. Търсим теб. Запиши се днес. Две думи за времето на фона на кадри на живо от Ерусалим, стената на плача. С поздрав към всички, които гледате Денят на живо или на запис чужбина, да кажа, че тази нощ и утре ще бъде облачно, при вечер и през нощта срещу неделя в Югозападна България ще превари дъжд, който над 1300 метра над морска височина ще бъде от сняг. Минималните температури ще бъдат между минус 1 и 4 градуса тази нощ, по-високи в крайните югоизточни райони, а утре максималните ще бъдат между 9 и 14 градуса, в източна България до 16 градуса. Стани защитник на честните и свободни избори. Национална кампания Ти броиш. Търсим теб. Запиши се днес. Ето и за секунди състоянието на чистотата на въздуха в София на живо от сайта airsofia.info. Сега започваме с темата COVID-19, защото тя има твърде много измерения. Санитарно, вакцинационно, икономическо, политическо. Прехвърляме се в Израел, в град Ашдод, където любезно ни очаква доктор Йосиф Бакиш. Отново добър вечер, доктор Бакиш. Благодаря, че сте с нас и приехте поканата. Само да кажа, че вие сте стоматолог, така че сте от хората, които са на първа линия. Израел е даван за пример изобщо в управлението на тази криза в една държава, в една страна, където рядко има единодушие между хората, но при вас, при евреите, които сте на штрек винаги за терористични нападения, битката с COVID предизвика подкрепа, единство сред хората. Първо, кажете, какво е положението сега, през септември, когато ние европейците още бяхме почти на море,
Израел въведе отново пълен локдаун. Сега разбираме, че е имало. Защо? Какво е сега положението в Израел? Здравейте, господин Дремджиев, на вас и на вашите зрители. Положението е сериозно. Тукашните власти регистрират в момента около 7000 човека положителни на PCR тест. И това продължава вече доста време, независимо, че вече сме в третата седмица на локдауна. В момента всички показатели показват някакво понижение. В момента в Израел има около 4000 починали човека от началото на пандемията и горе-долу тестовете, които се правят, са между 70 и 100 000 на ден. И което трябва да подчертая, че всички тези тестове са напълно безплатни и всеки, който поиска, може да ги направи. Естествено, положението на като цяло е стабилизирано. Болниците работят. Има много заразени с вируса. Верно е, както подчертах, че нашата държава е доста разнообразна, но този проблем сполучава много хора и за това успеха в борбата срещу вируса е в нашите ръце и за това се прави всичко възможно, за да може този период да бъде свършен колкото може по-бързо. Вие казвате, че всъщност това е третия пълен локдаун в Израел. Да, това е третия пълен локдаун и това е третата седмица на третия пълен локдаун, да. Което означава, че всички молове са затворени, кина, театри, представления, всичко е затворено. Единственото, което в момента работи, това са магазините за хранителни продукти, аптеките, оптическите магазини и всички, и цялата система, която може да се базира на доставки по домовете, също работи. Кажете, тъй като в България е голям проблем това с помощта от страна на държавата за затворения бизнес, как в Израел се решава този проблем? Вижте, това е една огромна тема, но това, което в най-общи линии държавата вложи огромни средства, подпомагане на малкия, средния и големия бизнес, за да може хората, които притежават ресторанти, кафенета, масажни кабинети, всичко, което се е възможно, да могат да се приспособят към новата обстановка. Има много програми, по които може да се получат средства от държавата. Откъде се започне, от безвъзмездна помощ към разни видови заеми, които са с държавен гарант, с намаляне на таксите на местните и на общините до 95%, има много възможности, за да се получат средства от държавата. Даже в такива моменти, когато ти казват вземи, а после ще проверяваме дали ти трябват или не ти трябват. До такава степен. Тоест няма недоволство в обществото, защото в България недоволството е... Недоволство винаги има. Недоволство винаги има. Една държава не може да покрие на 100% всичко. И пък и не е необходимо. В крайна сметка винаги някой страда. Дали от това, че не си е водил правилно бизнеса, дали от това, че не е правилно е подавал годишните декларации за доходи. Има много, много, много причини, но като цяло държавата е доста стабилна. Като цяло. Това беше много важно. Другото, в което държавата Израел е много стабилна, е тази кампания за вакцинирането. Зрителите видяха тези кадри с имунизирането на министър-председателя Нетаняху. Как беше организирано? Защото българите не знаят, може само с две думи да обясните. Израелската здравна система е доста различна от българската. Как беше организирана кампанията и как върви? Вие имунизирахте. Вие сте с затворен кабинет, нали? Точно така. Аз имам клиники. Точно така с затворен кабинет. Мога да кажа, че това, което отличава, може би, държавата Израел от другите държави, е една дума, която бих казал солидарност. Това, което примера дават като правителство, като
президент, като министри, които първи се вакцинираха, всички имаме отговорност към хората около нас. И аз като собственик на бизнес, към своето семейство и като всички около мен. Затова и аз се вакцинирах вече втората. В момента в държавата Израел има около 2,5 милиона вакцинирани. И последните цифри показват, че почти 900 000 човека са получили втората вакцина. Мисля, че това е най-отговорното нещо, което трябва да се направи и от всички, за да може държавата да заработи с нормален темп. Независимо дали е България, дали е Израел, ваксината на този момент е решението на проблема. Как беше включена? Чел съм, че и дори като помощ е била включена армията за използването на нейната инфраструктура, а и преговорите как са били водени по отношение на количествата и на цената, защото виждате, че в Европейския съюз, за България ще говорим след малко, има голям проблем с количествата. Армията е много добре организирана структура и в места в Израел, където е трудно достъпно за да се правят тези ваксини, защото Израел не е голяма държава, но независимо от това, ваксинациите се правят от по-малко от армията, но се правят в така дните здравноосигурителни каси. Тук в Израел има 4 такива и тяхна е задачата да се разпределят ваксините. Аз мога да ви кажа отличен опит, че беше даден час за когато да отида и отидах малко по-рано. Просто времето беше неудобно, приехам, свърших си работа и си отидах. Преди 2-3 дена моята съпруга отиде без час, просто защото беше заедно с мен, никой не ни отказа. Тоест в момента има достатъчно ваксини, за да работи системата както трябва и се говорят. И се говори, че може би другата седмица ще почнат вакцинациите на между 16 и 18 годишните ученици, за да може системата на образованието да влезе в сила. Преговорите бяха водени на най-високо ниво от цялото правителство и отлично от министър-председателя. Благодарение, предполагам, и на добрите му връзки с бившия президент на Съединените американски щати и това, че самата компания Pfizer, част от колектива, който разработва тази ваксина, и се договориха така, че Израел да получи, може би, една от първите държави в света, която е получила голямо количество ваксини от тази ваксина. И накрая, почти е ясно това, което казвате, доктор Бакиш, антиваксарите не са на почет в израелското общество. Сигурно ги има, но явно... Може да кажа точно обратното. Когато аз всеки ден се срещам с немалко пациенти, част от тях просто ме питат, имаш ли ваксина, нямаш ли ваксина. Също ги разпитвам. Просто реакция е точно обратната. Но в израелското общество има и хора, които просто по едни или други причини са откъснати от медиите. Няма достатъчно информация, а когато човек няма достатъчно информация, те слушат своите лидери, религиозни, това, което тези хора разбират, са които са на преклонна възраст, малко информация. Тези хора, които са липсата на информация, води до дезинформация. По-често, по-правно казвам. И това подклажда антиваксърството. Много ви благодаря, доктор Бакиш, тъй като предстоят избори в Израел. Можех да говорим и за това, че поредните, колко вече, четвърти за 2-3 години парламентарни избори трети предстоят. Моля? Трети. Добре. За колко години? За две. За две трети. Кога са изборите? На 23 март 2021 година. Добре, ще ви включа тогава, за да обясните какво става. Но така или иначе, Израел е държавата отличник по отношение на това, което се прави от нея по отношение на епидемията от коронавирус. Приятна вечер. Продължавам с Красимир Янков, независим депутат.
Лидер ли сте на българската прогресивна линия, новата партия? Да, избран съм за председател за на партия Българска прогресивна линия. А ще се явявате ли на изборите? Да, на следващите избори за Народно събрание. Тези, които идват? Ще се яви. Тези, които идват на 4 април. Мислех накрая да... Ще говорим, разбира се, за политика. Мислех накрая да ви питам, тъй като днес отговори здравния министър на вашия въпрос за парламента по отношение управлението на COVID-кризата, но тъй като доктор Бакиш нарисува една коренно различна картина от това, което е в България. Какво става в България? Французите казват, който иска ще се имунизира до края на август. В Гърция върви вече масовата вакцинация. Тук какво става? Коренно различна е ситуацията в България. До днес вакцинираните са 25 152. Капацитет при такива темпове за вакциниране има здравната система. Но проблемът е, и всеки може да се запознае, това са официалните данни по националния план за вакцинация, който не беше публичен преди приемането му, но според този план, в който са включени да бъдат вакцинирани работещите на първа линия, възрастните над 65 години, 15%, около 300 000 между 45 и 65 години, обръщаме ви внимание, тези, които са под 45 години, не са включени в този план, е предвидено до края на годината да бъдат вакцинирани. Те са близо 2 милиона, но всъщност се оказва, че договорените ваксини са 1 милион и 500 хиляди влакона, което ще рече, че става въпрос за около 750 хиляди наши съграждани, които могат да се вакцинират. И то до края на годината. Става въпрос за официална информация, връзка с доставките до края на годината. Добрите намерения, обещания за 4 милиона ваксини не са договорени и със сигурност да знаем, че ще бъдат доставени. Въпросът е сложен, защото има една голяма част от нашите съграждани, които с недоверие гледат към такава вакцинация и няма да се вакцинират. Но за тези, които искат да бъдат вакцинирани, то правителството прикрива. Даже смятам, че и толерира. Да, възможност по-ясно да се чува гласа на тези, които са срещу вакцинирането, защото просто не са договорени ваксини. Какви проценти казахте за групата между 40 и 60? Между 45 и 65, 15% е заложено. Те са около 2 милиона, 1 950 000, т.е. около 300 000 е предвидено да бъдат вакцинирани. Как са изчислени? Другите няма да бъдат вакцинирани по този национален план преди масовото вакциниране, когато всеки, който желая, ще може да се вакцинира. А то кога трябва да започне? То е след като бъде изпълнен този национален план. След като бъдат вакцинирани... Значи, горе-долу, идната година по това линия, време. Да. Възрастните над 65 години, тези 300 000, които са под 65 години, но са над 45. Разбирате, че в една такава кризисна ситуация много се говори, много се обещава, но в Република Израел лично министър-председателят е договарял доставките. Лично той е участвал и е поел отговорността и затова в момента там има 2 милиона и половина вакцинирани, а в България има 25 хиляди. Затова министъра на здравеопазването се снима с няколко кашона доставка на ваксини, а в други страни, като Франция, вече обявяват конкретно времеви пояс, в който ще има масово вакциниране. Сега, къде е проблема? А има решение на Европейската комисия, на Европейския съвет за пропорционално разпределение между отделните страни. Но всяко от правителствата само заявява от коя ваксина и колко, какви количества да бъдат доставени. Тоест недалновидността на отговорните лица в България е по отношение на отделните ваксини, които са, ще бъдат предоставени за вакциниране. Тоест, българското правителство е заложило на ваксина, която все още не е одобрена, затова я чакаме. Вероятно, това ще доведе и до невъзможност за справяне с управление на тази криза в следващите няколко месеца, което включва и деня за изборите
4 април, който беше определен от президента. Има конспиративни теории, че едва ли не с желанието да се напрегне атмосферата, политическата обстановка с COVID елементи е някаква стратегия на правителство. Това е много тежко обвинение, разбира се, но така или иначе съществува. Защото, нали чухте, в Израел започват да имунизират учениците, юношите. Всеки е заинтересован тази кризисна ситуация да бъде преодоляно това изпитание, да бъде в по-кратки срокове преодоляно и да се върнем към нормалния начин на живот, такъв като го възприемаме. Добре, това нормален. Възможно ли е? Дори когато дойде тази толкова заявена AstraZeneca ваксина. По начина, по който в момента се управлява кризата и с тези отговорни лица, това е невъзможно в кратки срокове. Днес зададох въпроса и на министъра на здравеопазването. Дали се работи по готовността за имунизационни кабинети на общо практикуващите лекари? И той защото какво ви отговори? При малък брой ваксини има капацитет да се правят ваксини, но когато става въпрос за масово вакциниране, тогава тежестта ще падне върху личните лекари и те трябва да имат условия. Но тези условия трябва да бъдат подсигурени с предварителни действия, мерки от страна на правителството. Министъра избяга от този въпрос, който явно го изненада и обяви, че ще има такава система на къде се намират имунизационните кабинети, вързана с Google, който иска в интернет да провери, което не е отговор на въпроса, който задавам. За готовността да бъдат оборудвани такива кабинети. Много са притеснителни тези въпроси и за управлението, и за българските граждани, които очакват да бъдат вакцинирани. Ранната дата за изборите ще помогне на статуквото, на тази власт, да не бъдат разконспирирани, ако говорим за конспиративни намерения, тяхното безсилие в една такава сложна ситуация. И мисля, че е грешка това, че президентът обяви на 4 април. От една страна, че ще има много карантинирани, няма да има вакцинирани. От друга страна, няма да е разобличена некомпетентността на Борисов и тези, които са в неговата работна група, наречена Национален оперативен щаб. Сега ще ви помоля за много по-кратки отговори. В интервю за Люба Колезич, мисля, че на 8 януари вие казахте по повод на изборите, че има много партии или няколко партии, които са готови да отстранят ГЕРБ от власт, за да се възползват от ресурса или модела. Кои са те? И това са партиите на статуквото. Кои са те? Това са партиите, които и в момента представляват избиратели в Народното събрание. И управляващо мнозинство, и опозиция. А има и стари политици, които се опитват да се преоблекат с нови политически проекти, като Изправи се БГ и цялата плеяда от десни политици около Мая Манолова, други политически проекти. Към кого са целите вие? Вижте, аз и моите съмишленици. Не, само ми кажете към кого, за да ви попитам защо не казвате имена. Само две казахте до сега. Майя Манолова и кои други? Ние, ако не смените начина на говорене, ще спечелите ли нови политическия привърженици? Политическият ни път е бил с ясното разбиране, че на България са нужни леви политики и решения, които да се отразят на благосъстоянието на човека, на хората. Затова и този вакуум в лявото пространство, заради абдикирането, отсъствието на БСП с реални предложения в левия сектор, имаме желанието да се изправим срещу партиите на статуквото, включително и БСП като такава, която с узурпирането на поста председател от Корнелия Нинова поглежда назад към това, което е консервативен социализъм. Знаем, наясно сме, че се изправяме и срещу много ресурс на задкулисието, но сме с намерението да запълним този вакуум, необходимостта от леви политики, които да са отражение на реформата в здравеопазването, подобряване на образованието, повишаване на доходите на отделния човек, на този необикновения човек, който е превърнат заради липсата на доходи в обикновен човек. А по отношение, като говорите за програма, прокуратурата...
Ами, ако сте проследили нашите предложения законодателни в рамките на тези 3 месеца, в които сме се самоопределили като прогресивни социалисти, ще видите и желанието за една реформа в съдебната система, която включва и организацията на адвокатите, адвокатската колегия, става въпрос за около 15 адвокати, и прокуратурата. Широкото представителство при вземането на решение е елемент от това, което смятаме, че трябва да се случи. Защото, ще ви кажа само един пример, за да разберете за какво точно говоря. Когато се избираха европейските делегирани прокурори, предложението на правителството, и така се случи, е от състава на Висшия съдебен съвет. Нашето предложение беше общо събрание на прокуратурата, което е от около 1600 прокурори, да излъчи тези делегирани български прокурори в Европейската прокуратура. По този начин щеше да им се даде по-голяма представителност и не повече досега... независимост. Недосегаемостта на главния прокурор? Ами вижте, че има и вече външен натиск за регулиране на този въпрос, да има контрол. Ние също сме за това. Кажете, кои партии, освен Майя Манолова и десните политици около нея, също искат да влязат в модела на ГЕРБ и на Борисов да използват ресурса? Това ли е само което като имена? В момента Борисов, виждате, че е разтворил широко Борисов. Ръце. Кои искат... Всички партии в парламента в момента са подопечни на волята на Борисов. А от извънпарламентарните? Ами, от извънпарламентарните, за съжаление, в момента набира скорост популизма, а не реалните решения, зад които да застанат политиците и зад тях и избиратели. Слави Трифонов ли визирате? Ми до сега не съм разбрал тази формация да има политическо предложение. Разбира се, с мълчаливо присъствие и популярност като шоумени имат подкрепа според социологическите агенции, но нека да направим дебат. Нека политиците, тези политици, които според мен нямат право да имат претенции да представляват българския народ, защото политиците на статуквото са виновни за състоянието на държавата, те носят вина и за най-големия ни ресурс, източването на финансов ресурс от българската икономика и изгонването на младите хора от България. Тези същите политици ги предизвиквам. Нека да направим дебат за кой какво предлага в отделните сектори, защото ние сме на мнение, че е нужна партия, която да предлага реформиране на всеки сектор, и това ще направим като предложение. И нека и партията на Слави Трифонов да излучи своите експерти, с които да има дебат. Да продължим с тестовете за новата ви партия, Българска прогресивна линия. Какво мислите за Навални? Вчера Калоян Методиев, който беше шеф на кабинета на Радев и се казва, че е близък до Корнелия Нинова, каза, че това било руски проблем. Впрочем, утре пред дипломатическите представителства на Русия в София, Варна и в Русия ще има протести в 2 часа, каквито ще бъдат и в Русия. Това вашето мнение? Чувам много политици и общественици да избягват отговор на такъв въпрос. Например, БСП и ВМРО. Значи, демонстрацията на сила от страна на правителството на Путин е недопустима и трябва да бъде осъдена. Виждате, европейските лидери, Европейския съюз и световни лидери реагираха много остро, защото по такъв демонстративен начин и с нарушени граждански права не трябва да има двусмислие в позицията, и аз лично бих осъдил едно нарушаване на човешките права. Защо се породи това напрежение между Корнелия Нинова и президента Радев? Корнелия Нинова оказва натиск на президента Радев, за да не припознае друг политически проект, което ще е фатално за консервативната социалистическа партия, и това е основата на напрежението. Той вас ли би ви разпознал? Не, мисля, че стана ясно, след като не бяхме поканени на консултациите, не се чуи нашия призив отправен към него за дата на изборите, за начина, по който да има отношение той като институция. Ясно е, че явно други са заплахите. Собствен политически проект или нещо такова.
Цветан Цветанов говореше за симбиозата между ГЕРБ и ДПС, за тези срещи в Паламара, където се обсъждали, да го наречем, сътрудничество между ГЕРБ и ДПС. Но Кирил Добрев е имал също разговори с Пеевски за, както той казва, въпроси от изборно естество. Хубаво е да си кажат всичко. И Цветан Цветанов, и Кирил Добрев, и други политици. Това, което знаят, нека да... А вие какво знаете? Аз това, което знам, съм бил откровен да го казвам и публично. Не съм знаел за срещи и договаряне на Паламара, не съм знаел за разговорите на Кирил Добрев с Делян Пеевски, научих го от ефира на една от националните телевизии. Но ги призовавам всички тези политиците на статуквото, политиците на миналото, да си кажат всичко. След като ще се явят и ще искат отново доверието на нашите съграждани, нека всичко да е ясно. Всичко на масата, както се казва. И Цветан Цветанов, като един от ключовите участници в правителството на Борисов, мисля, че много трябва да говори. Какво ви смущава в тази картина, която Бойко Борисов е подарил на Вучич и предизвика фурор в социалните мрежи? Може да покажем някои от отговорите на публиката. А вашия отговор много кратко, защото трябва да завърши. Въпросът е как се възприема това от нашите съграждани. Някой може да го харесват. Аз само ще ви припомня, че изостава Борисов. При 2 години председателя на опозиционната партия БСП подобна картина, на която беше изрисувана, я направи публична. Така че нищо ново. Явно, че с един такъв ход се цели отклоняване на вниманието от същинските проблем ли проблеми. Е Турски поток 2 и това, което всъщност получава Сърбия като жест от българските данъкоплатци? Ами, ако погледнем икономическата страна, то ние в бъдеще ще бъдем ощетени от това изолирано трасе. Ето тук са 3 милиарда. Така че за нас би трябвало да е проблем. От друга страна, ако ние получаваме по-евтин газ за напред, и това предизвика бурни икономически инвестиции. Разбрах. Но вижте, много сложен и геополитически е този въпрос. Лавирането на Борисов до този момент се оказва безуспешно. И може би за това беше необходима една такава картина, за да отклони от вниманието от същинските въпроси. Полезно ли е това за България? Какво ще доведе като негатив или позитив? Това са важните въпроси. Искам да цитирам на зрителите това, да го наречем кърваво писмо от Сдружението на заведенията и Българската асоциация на сдруженията, защото обвиненията от властта към тях са, че били в сивия сектор или не подавали документи, но ето те какво отговарят. Не се ползваме от държавната помощ, защото при предишната мярка до 100 000 лева помощ, което беше незадоволително, на колегите писаха безброй документи и кандидатстваха 20 000, а одобриха 6 000. Мярката 60/40 за март, април и май беше крайно недостатъчна. Трето, защото има сложени безумни икономически кодове. Защото четвърто, мярката 24 лева трябваше да е лесна и бърза, но не е нито лесна, нито бърза. Пето, защото безлихвените кредити също са изпълнени с хиляди спънки. Много хора не могат да се възползват често, защото ако се вземе помощта, тя не може да се ползва за вече направени разходи. Седмо, защото част от колегите имат неправомерно написани актове. Осмо, защото 20% от оборота само за 2 месеца са мизерна компенсация. Девето, защото е подигравка да си затворен необосновано от 1 година, а да ти подаряват 20% помощ, защото в бранша работят горди българи. Никой от тях не могат да участват в този фарс на имитация на помощ. Вашия коментар. Сигурно не само на мен ми прави впечатление, че Борисов правителство увява гръмко колко пари са заделени за мерките, но след това не отчита всъщност колко средства са разходвани. Затрудненията се знаят от бизнеса и това всъщност е позицията на този сектор. Аз ще направя една аналогия с Съединените щати, в които $600 за всяко домакинство след президентските избори вече са $2000 на всяко домакинство, без рестрикции, без допълнителни затруднения, реална подкрепа.
Ето това липсва по модела, по който се управлява в момента страната ни. Вместо държавата да застане до всеки свой гражданин, се правят различни програми, за да се обявяват колко загрижен е Борисов, но всъщност процедурата е такава, че те не могат да се възползват. Разбира се, след една такава кризисна ситуация, към следващия период ще бъде изсветлен голяма част от бизнеса, ако се управляват по определен разумен начин средствата като подкрепа на база на това какъв е бил бизнес. Но чухте в Израел как са нещата и как са тук. Разликата е огромна. Предстоят избори и моя призив е всеки наш сънародник да се поинтересува и да прецени иска ли и занапред да бъде лъган, да бъде манипулиран и в същото време да остане далеч на опашката като най-бедния в Европейския съюз. Добре, благодаря ви. Красимир Янков, председател на Българска прогресивна линия. Продължаваме с Спас Иванов. Един много интересен също разговор. Преди това реклама. Стани защитник на честните и свободни избори. Национална кампания Ти броиш. Търсим теб. Запиши се днес. Новият градски SUV от Kia Stonic. Сега с отстъпка до 4400 лева. Пушите ли? А знаете ли как възниква никотиновата зависимост? Никотинът влияе на рецепторите и това води до привикване. И как да се справим с това? Вземете Табекс. Той защитава рецепторите и помага да се освободите от никотиновата зависимост. Без стрес за 25 дни. И не забравяйте да приемете Табекс на време. Откажи цигарите с Табекс. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни от 18 до 65 години преди употреба. Прочетете листовката. Ние сме експерти в логистиката, но за нас Еконт не е бизнес. Еконт е лична грижа. И когато имате нужда от нас, може да ни имате доверие, че ще надхвърлим очакванията и ще постигнем невъзможното. Защото сме шампиони, на които може да се разчита. И заставаме за думите си с дела и лична отговорност. Понякога в стомаха ни бушува буря. Нарушава се баланса му и той не може сам да се пребори с лошите бактерии. Затова се нуждаем от помощта на Probiotic Medilacta. Със своите 5 милиарда добри бактерии само в една капсула, Probiotic Medilacta регулира чревната микрофлора и връща естествената хармония в стомаха ни. Probiotic Medilacta. С гаранция за качество от Френски институт Русел. Probiotic Medilacta. Само една капсула дневно. За хармоничен стомах. Bulls.com. Your digital world. Стани защитник на честните и свободни избори. Национална кампания Ти броиш. Търсим теб. Запиши се днес. Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Мой гост е Спас Иванов, управител на IT Baseline. Какво? Миналия път много говорихме за този голям удар върху сигурността на американската, като цяло на американската администрация и американския бизнес, точно така. Обаче, благодарение на фирмата, която осигурява именно компютърната сигурност, и всъщност са били проникнали незнайно докъде и каква информация точно имат така, хакерите и кога и какво ще продават. Обаче ви поканих този път, защото до сега ние винаги говорим за пораженията, как да кажа, върху хардуера на хората, които ползват интернет, социалните мрежи. Но вие ми казахте нещо много, много интересно за вашето наблюдение върху промяната в софтуера. Извинявам се, че използвам тези метафори. Метафори, но наистина какво направи интернет и социалните мрежи в душите на хората? Какво извади? Как тази кутия на Пандора беше отворена и от нея излязоха всички демони? Ами, накратко, хората, които имаха сходни виждания, които бяха различни от политическата линия или доктрина в дадена държава,
Допреди ерата на комуникацията, ерата на интернет, трябваше да стоят изолирани, защото самата държава, обществото ги изолираше по една или друга форма. Сега намериха възможност да се намират един друг много бързо и много лесно, да споделят и да катализират идеите си до степен, до която в момента една от най-популярните групи, например, във Фейсбук, е групата на плоскоземците. Тези, които вярват, че Земята е плоска и Луната е населявана от извънземни и така нататък. Виждате, че това отключи от една страна невиждани възможности за комуникация помежду нас. В положителен смисъл на думата, хора, които живеят разделени, хора, които живеят на различни континенти, работата ги завела там или живота, да се чувстват заедно. От друга страна, събира на едно място радикални идеи, събира на едно място глупави идеи, самоубийствени идеи понякога дори, и най-вече дезинформация и фалшива информация обслужват различни интереси. Това е всъщност истинската кутия на Пандора. За първ път отворена през 2016 година с големия скандал последствие, който беше с Кембридж Аналитика. Не знам, избирането на президент Тръмп. Избирането на президент Тръмп, въпреки че всъщност това е по-малкото зло за нас, като европейци, тъй като Кембридж Аналитика и скандала с данните на Фейсбук всъщност и в основата за успешната кампания на Брекзит, който вота беше обърнат буквално за две седмици в Великобритания. Така че ако без нейна помощ, тогава ще... Обяснете за широката публика. За широката... Всъщност тези данни, които Фейсбук продава на... на кого ги продаде в... В случая те не ги продадоха, дадоха достъп на Кембридж Аналитика, която да таргетира политически реклами спрямо конкретни... Веднъж за Брексит и втори път веднъж за Тръмп. Брексит беше генералната репетиция. Да. Брексит беше генералната репетиция. Всъщност, какво се състоеше тази репетиция? Много просто да звучи по най-така елементарния начин. Фейсбук имаше отворена възможност към разработчици, към такъв какъвто беше Кембридж Аналитика, да получат данни за техни потребители, тези данни да бъдат изследвани, съответно да бъдат таргетирани хората по правилния начин с реклами. Разликата е, че Кембридж Аналитика не беше споменала на Фейсбук, че няма да, т.е. че ще обслужва всъщност политическа реклама, а не продуктови реклами, което е нещо съвсем различно. И всъщност в последствие, разследвайки скандала, се оказа, че хората, които са работили в компанията, са били на практика истински гении. Успяли са да анализират за изследваните британци. Тогава казаха 2016 година около 5000 опорни точки, с които могат да им влияят на всеки един индивид. И всъщност от 60 на 40, какъвто беше едногласта за вота в юни месец 2016 година, само за две седмици те го обърнаха до 52 на 48. С огромно количество фалшиви новини, с огромно количество дезинформация на тема Европейски съюз, задължението на Великобритания към него и така нататък. Което да. Беше използвано, разбира се, от политиците. И което е най-притеснително, традиционните медии, телевизиите, вестниците, сайтовете. Точно така, да. Изобщо не видяха тази атака. Защото тя се случваше в социалните медии, беше извън мейнстрим медиите, те от някакси останаха... Тя беше под радара. Под радара, точно да. Така. В един момент под радара всъщност мина и подобна кампания, направена в полза на бившия вече президент Тръмп, който всъщност обославяше, знаете, че септември месец, след като излезоха тези записи в автобуса, в която той обясняваше нещо за жените и така нататък, как ги третираш, на практика всички големи медии казаха, изборите приключиха. Няма смисъл да се провеждат. Мисъл, след тази информация... Те смятаха, че Тръмп ще загуби. Да, ще загуби. Няма никакъв смисъл да се провеждат. Изборите в крайна сметка сме казали нещо съвсем различно. Което от една страна не показва другата страна на кутия на Пандора, тъй като след като тези фалшиви новини, след тази дезинформация, расизма, открито противопоставяне на различните хора, каквито са, да речем, геовите, LGBT и така нататък, прогресивните либерални идеи, в Америка намира толкова голяма почва, значи там наистина зре огромен проблем. Тръмп яхна проблема и спечели изборите. Някой казва, че това е благодатната маса за фашистски идеи. Точно така е. Това е безспорен факт. Аз вече казах и в миналото предаване. Заслугата на Тръмп беше, че той позволи на американците да са откровенно расисти, откровенно антигей, откровенно антилиберали. И всичко, което до сега си мълчаха, защото обществото ги натискаше да приемат. Защото не да беше приемат. Политически коректно. Точно така. Не беше медийно коректно. Да отхвърлят политическата коректност, което от една страна е добро. Много добре. Това е защото добре, да. В крайна сметка първо даде отдушник на тези хора, второ показа, че нещо в либералната идея е сбъркано. И след като е сбъркано, означава, че... В какъв смисъл е сбъркано? Сбъркано, че се насажда по някакъв начин и на сила сред обществото да я приеме. Под една или друга Тоест, форма. Обществото е по-ретроградно, по-неразвито. Политически некоректните изказвания бяха свалени от интернет, бяха закривани акаунти и профили, бяха свалени реклами в Google. Тоест технологичните компании следваха политическото течение и му угаждаха. Така наречените език на омразата, всичко може да бъде облечено в език на омразата. Ако аз кажа нещо за вас или за вашите деца и каквото и да било, в смисъл, най-малкият нюанс можеше да бъде използван като
под претекст език на омразата и да бъде свален като дезинформация или като грешна информация от интернет. Тоест фалшива новина, извинявай. Какво се оказа обаче? Че в един момент настъпи това, което наричаме балонирането, благодарение на социалните мрежи. Аз чувам само това, което искам да чувам. Моите приятели са тези, които казват същото. И това взриви непоносимостта към дори съществуването на другото мнение. Не дори обсъждането или някакви анализи или точно така. Данни, които знание, което да придружава това мнение. Фейсбук и Google... Тоест, връщаме в феодализма. Всеки е в своята крепост и стреля срещу всеки друг. Точно така. Фейсбук и Google бяха само катализатори. Нищо повече. Проблем отдавна беше назрял, така или иначе. Тяхната борба, която те водиха в, или поне претендират, че водят от 2016 година насам, беше с променлив успех, като едва първите положителни резултати се забелязах сега по време на коронакризата, когато се оказа, че технологичните гиганти всъщност могат да работят заедно, стига да поискат, стига да са обединени от някаква цел. Но истината е, че ако се опитваш да угодиш на всички в едно общество, няма как да получиш уважението или презрението на целия народ. Мисъл, тези, които побеждават, ще те презират, тези, които са загубили, ще те мразят от позицията, която си заявил. Така че техните трудни времена те първо предстоят. Чи? На IT-гигантите? На IT-гигантите, тъй като има и нещо... Мен ме интересува вашата... Да? Да, има и още една технология, която в момента е в зората си, която ще промени... фалшивите новини, дезинформация ще бъде така, как му казват, турбочарч, т.е. на турбини. Ще се движи това на така наречени CGI, Computer Generated Image, или картини генерирани от компютър, където в реално време, ако вас ви снима с камера, мен ви снима с камера и водим този разговор в ефира, както бяха фалшифицирали кралицата само да покажат новогодишната й реч, ако си спомнете британците, тази технология ще позволи друга телевизия да излъчва коренно различен разговор на нас двамата, в реално време. Повтарям, в реално време. Не е това да се обработва по-късно, тъй като първите опити, в които са в момента, показват, че технологията човешки ум не може да различи по никакъв начин. И през следващите няколко години, даже не десетилетия, до няколко години, това ще бъде най-големия проблем. Вие сте IT-специалист, но имате изкушение и виждате какво става в душите на хората. Какво става всъщност? Наистина, за трети път го казвам, но хората си отвориха душите, хайде да не говорим за кутията на Пандора. Mm-hmm. Защо избликна това? Социалните мрежи го осветяват или го засилват? Тази омраза, тази нетърпимост. Аз гледам какво става във Фейсбук. Няма гост, който да е харесван. Няма теза, която да е харесвана. Не, че всички трябва да се прегърнем като при социализма, но... Точно така. Истината е, че технологиите ни позволиха от една страна както да мултиплицираме идеите, така ни накараха да живеем в уникална изолация. Един от друг. Хората спряха да си говорят, спряха да се срещат, спряха да комуникират по стария начин. Съответно, липсата на внимание, липсата на принадлежност към дадена идея води до всички тези отделни радикални течения, които се срещат в обществото. Аз съм антиваксър. Това е едно определение. Други се определя като антисоциалист, третия като антикапиталист. Всъщност няма някаква цялостна картина. Нали, както някога, преди време е било, че човек е бил либерал, човек е бил социалист, човек е бил комунист и така нататък. Сега са на краткосрочни цели, определени течения, които са модерни в момента, до следващата голяма новина, до следващия голям скандал. Това какви поражение на нас е на душа. Защото като говорихме за социалните мрежи, други пък казват, че благодарение не само на Тиндър, но и на всякакви сайтове за запознанства, хората пък могат да срещнат хора, които никога не биха могли да знаят, че съществуват или да се запознаят. Безспорно е така. Значи една монета никога няма само една страна. Затова е монета в крайна сметка да има две. Всичко зависи как ще използваме оръжието, което не беше дадено в случая на социалните мрежи. Бяха социални в самозората на тяхното създаване, вече са истинска машина за пари. Машина, която е безпрецедентна. Те правят повече пари, отколкото... Но това публиката не я интересува. Тя вижда омразата или възможността? Въпросът е, че омразата и любовта в социалните мрежи са извор на парични потоци към определени групи. Обществата по света са подтиквани да се мразят или обичат в зависимост от това какъв интерес стои за това в крайна сметка. Защото в България изключително популярни групи има, които пропагандират радикални идеи. Единствената цел на тези групи, доколкото я виждам аз, например, и в работата си като човек,
е, че те монетаризират по някакъв начин тези и невежеството на тези хора. Интересът на тези хора е най-вече тяхното невежество. А невежеството се дължи на слабото и все по-затихващо образование. Не само в страната, и по целия свят. Ние произвеждаме непълноценни индивиди в крайна сметка, в общия случай. И затова пораждаме целият този феномен на успеха на медиите. Хората са забрали да мислят критично. Аз чакам с нетърпение да се направи някакъв вид, как да кажа, организация, която да проверява фактологията преди да се подаде новина, да се публикува. Буквално като факт-чек, Уикипедия, да си представете. За да може да се спре тази истинска зараза. Това е чумата на 21 век, според мен. Много благодаря. Спас Иванов от IT Baseline. Управител, разговор с продължение, ако нямате нищо против, нали? Не. Така завършваме. Благодаря ви за вниманието ви и за подкрепата. Ще се видим отново в това студио в понеделник в 20 часа. Приятна събота и неделя и бъдете естествени извън, доколкото е възможно, социалните мрежи. Приятна вечер. Това беше Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Това издание на Денят можете да видите отново в полунощ.